Кажи, какво ти предложи съдбата за времето, през което не сме се виждали? Накратко. Накратко бях се зарекал да следвам в Пловдив, не следвах в Пловдив. Завърших музикалната педагогика в Софийския университет Климент Охридски и започнах работа миналата година септември месец в 26-то училище в Княжево, Йордан Йовков. Доволен ли си? Да кажем да. Но... Значи искаш още. Кое друго столично училище си избираш? Това не мога да кажа, това ще стане с времето. Започва другата година. Надявам се да съм в някое по-добро място. Валю Янков ти предлага музикалното училище. Любомир Дипков, опитвал ли си? Висока топка, но не съм опитал все още. Опитай на тази топка и мисля, че можеш да тръгнеш да се катериш по върха. Всичко е възможно. Шегуваме се, разбира се, толкова ни е хубаво и настроението е така приповдигнато. Сега погледни към Димитричка в Айдемир. Гледай ти, Димитричка вече е баба от няколко дни. Погледни към баба Станка, към всички останали, към Благовеста и им кажи да се готвят за коледното предаване тази година. От сега сме си го казали и ще го осъществим. Ти си. Пожелавам ви на всички да творят все така усилено групата Георги Жеков, която създадоха миналата година. Много са ентусиазирани всички. Аз ходих при тях, помагах им, но за съжаление вече не мога да съм при тях. Мога да ги подкрепям от тук и да ги поздравя. Да им пожелая да са все така силни и емоционални и ентусиазирани. Приятели, на пряката телефонна линия не успяхме да се чуем в днешния жив ефир. Ще оставим същия въпрос за поредната ни среща по българско. Следва специалния поздрав към редовната зрителка Николинка от Силистра. Иван Георгиев ни остави една от вечните песни на България. Сега ще ни изпълни Айдемирецът. Тихомир Борисов. Толкова често си я пеем, седнали ми са терзии. Малко на общото хоро, на което ще се наловим всички, и тези, които са изпълнили студиото ни в живия ефир, и онези, които ни гледат сега през телевизионното стъкло. През тези близо 2 часа и половина Тошко Тодоров, технически директор на Държавния ансамбъл Филип Кутев, седи, както се казва по-български, на тръни. Дали ще отправим поздрав за неговия рожден ден? Тоше, приятелю, не сме те забравили. Желаем ти много здраве в тази блага усмивка, с която винаги ни гледаш и често гостуваш тук при нас. Избрах